От 16 часа в петък са спрени всички камиони, които се движат по основните пътища. Мярката е среди очаквания голям трафик, каза началникът на пътна полиция Бойко Рановски. Тежкотоварните автомобили няма да се движат по пътища до 20 часа вечерта. Засилено полицейско присъствие ще има в цялата страна. На основните изходи на София пътните полицаи ще следят за нормалното предвижване на автомобили. Най-натоварени ще са магистралите и първокласните пътища. Около 200 000 автомобила се очаква да напуснат София, прогнозират от път на полиция. Пикът на отпътуването за автобуси за коледа ще е в петък и в събота. На 1 януари пък е денят на голямото завръщане, съобщи Георгия Танасов, управител на една от превозваческите фирми. Според него за първи път по коледните и новогодишните празници се забелязва отлив от клиенти. Още има билети за автобус. Той обяснява това с разширяване на сивия сектор в този вид превози. От неделя КАД започват специализирана акция срещу пияни и другирани водачи.